Барела! Сучич! Димаркова! 1-0 за Интер! Гранде Интер! Гранде Интер! Задължително трябва да видим втори гол през това първо полувреме. Тюрам! Удар на Тюрам! Какъв пропуск! Добра борба в центъра. Тюрам. Кой загуби толкова лесно топката? Добре, че има само жълт картон тук. Добре, че само жълт картон за Чалханоглу, защото това влизане беше безобразно. Барела. Барела за Аканджи. Аканджи. Дензел Дъмфрис. Топка в наказателно поле. Еспозито ще се обърне ли? Еспозито! Какво? Ех, то Берарди личи с че е национална Италия. Берарди на кривото. Ева ти футболист. Тюрам влиза в наказателно поле. Ау, няма никой там. Няма никой. Пустиня. Сахара. Няма никой. Давай. Добре. Пио. Пио. Айде бе, момче, оцелия тази врата, де. На главата на Пинамонти, който е много добър в тези отигравания, насочи чудесно топката Пинамонти, вижте къде. Но Хосен Мартинес показа, че тази година Зомер ще има много сериозна конкуренция. Не бива да забравя, че договора на Зомер... Луис Енрике 1-1. Центриране на Луис Енрике. Дълго. Димарко. Еспозито. Какво спасяване на вратаря. Айде, сега е момента. Лаутаро, играй сам, моето момче. Завършвай! Ай, стига де! Как няма да го вкараш чак? Какво трябва да стане за да я вкараме? Какво трябва да стане да я вкараме? След хубавата размяна на подаване между Карлос Аугусто и Лаутаро Мартинес. Чудесен удар, трябва да кажем, на Карлос Аугусто. От нелесна позиция, но Морич отново спасява. Айде, взимаш я. Браво! Удар отдалече. Топалка. Давай му! Давай му! Гол! Гол за Интер! 2-0. Малко на късмет обаче влезе тази топка. Спирайте го, да няма удар. Не! Не! Гол за Сасуоло. Спирайте го той. Не! Браво бе, Хосеп. Браво бе, моето момче. Айде титуляр другия матч, подаряваме ти го. То стана мъка. Край на матча. Съдята не им даде тъч. Тук стана разправя някаква, както и да е. Интер печели с 2-1 матч, който трябваше да победи с 4-0. Но все пак 6 точки вече в първенството и гоним титлата. Чао!